de colegii. Așa ne-am. Falha projekty, jak už vzpomněl šest. Pět do dvě projekty. Můžeš? Ano. Se do obě, jasno. Točka šest. Predlog rešenje za odpojenje završne smetke na ovu glavu Kantarđije Kepije za dvije ne. Точка 5, първата била Сол Йосиф Писовски Евгения за 2023-та е болен. Той е за 12, да, против, въздържани. Отпотвирам дека предлог решението за Сол Йосиф. Това е съртен ден на 40 ева. Машала, седмица. Благодарен за съработката и послужението.